Аз съм Димитър, а това е Атанас. Ние ще снимаме на игри, ще правим песни и влогове. Искаме да има всяка седмица влогове и ще се опитваме да разсмиваме. да ви забавляваме. Да. Не. Чапанки, окейка си вземи. И напред върви. Върви и водата спри. Have you ever felt? Are you listening? Damn. Yeah. Boom, bitch, get out the way. Става ли? Започваме. Значи. Искаме